Здравейте! Днес играем в Simplecraft. С мен е Котито. И днес ще играем в Simplecraft. Аз съм Елробот. И така. Ела да покажем Home. Here. Да. Само ще намам малко тук настройките за фрапса. Така много по-добре. Така. Това са ни главите, малко са, но няма флай. Омага, махна си флая. СМС. Коти няма флай. Имам флай. 3 пъти трябва да натисна. Бах ти чибаното. Така, това са главите. Айде, луп, join. Малко ще играме са луп. Ще спра на пауза за малко и като се върнем, ще продължим. И да, върнахме се. Малко забравих така да го спра. Аз взимам рабита. Ти си с... О, има друг! Двама са! Да. Би го, та. Че мен ни лага, аз не мога го бия. Аре да не се бием. Кой ме напали? Ето го! Слак! Той е тест хелпър и това е хака. Лоу. Вижте го само хака. Няма кой играе. Лоу. На спаун. Покермон. Този покермен не. Махна си меч. Иначе гордо трябва да го убием. Има един лек. И това си мятите. Да. Пак те сайта ми. Чеки да ритна и първа един път за винаги. Това тук да... Ето тук е много яко. Ето тук горе на надписа на Simplecraft. И... IP-то ще го има в описанието. В момента лагва ми, сега в момента игра с 10 FPS. Ето тук един ме уби с PvP сета, с V плюс D и с PvP сет. С V плюс сет с... Бяч ще ни махнат флая. Добре, аз няма как и да играя в чек, аз няма как с толкова малко фокус. Това кой е? Покермон. Да, фук. Само се покажат. Чак видиме това. То как се пише, бе? Дъпа си нещо. Оле, то си има. Мече му шатна се, но има един лек. Стренчка. Покермон и си. И пак сме тук. Бях авка. И пак няма флай. Хели ми удари. Зама сега там отивах да видя. Тук има някаква табела, ако може да се прочете. Мина. Много смешно аз мине. Дай да вземе то сайран, що ме мина. Аз ще го струша с ръка. Айран... Тук навътре какво има? Ако видим нещо. Това ми е единия хом. Това ми е единия хом. Пил пасе.
да им се пътя. Само чакам да пратиш. Къде си бе? В форма съм. Моя. Тъпа се. Тъпа си де. Ти си седна в форма ли? Да. Тук горе са площинките. Да те добавя ли в тази резиденция? Ако искаш. Рез. И да, ето ни тук отново, с нов текстчер пак съм. И лагва на помил. Така са правим нови странички. Вече те съм ли ги сложил? Да, ето това се правят. Аз си вземам тук са една за всеки случай си имам. Една страничка, ако някой ме нападне да го... Гантото на този текстчер пак, че мечовете са някакви такива доста странни. Много да ми пише. Ко? Много да ми пише. Аз съм я показал. Ето тук сега ще правя площинки малко. Кой бърка в честовете? Ти. Да, това. Чакай да видим поне някой друг текстчер пак. То Simplex са яки. Да кажем то Summer Fields. Да, и то с не е чак толкова. Чакай. Си готчета. Странички. Що си ги взел от честа, бе? Не си ги взел от честа. Откъде си ги взел? Ми от евента. В това Absorption. Те 4 с тях бонус. Да. Меч ти е... вижте този текстчер пак колко странно те виждам. Без базик. Сега го смина този малко. Тук ще забравих да сложа. Той. И да го смена този текстчер пак. Да го смена. И сега като станат площите готови, мисля да приключваме. Какво ще кажеш? Само да ги направим. Да сложа Simplex с кефа. Че... Да, ето. Стрелките са готови. Ела до мен да свършим. Да. И това беше от днес. Аз бях Елробот. Тук при мен беше ето са ДТ Хак. Деца лети без бутушки и му миришат краката. Така. И да кажеш нещо. Схождам се заврел. И от мен чао. И от мен чао. До друг път.